по време. Тогава имат лято, имат море. Бах ти гадовеца, а? Мразя ги. Я, говори на камерата, ще излъчвам в интернет как ги мразиш. Я мрази в интернет. Няма да мразя. Направи ли снимка? Ето, направете снимка. Аз снимка не ми трябва, аз клип ще надъня. Заповядай. Дай. Нека ми е лошо. Нека. Това заслужаваш. Все така да ми е лошо. Само да ти е лошо да се забравя. Нали? Да. Това ми се с чефата. Трябва ми. Внимай да не падне. А ти с телефона снимаш ли? Нищо не се вижда. Вижда се, вижда. С телефона снимаш ли? Ами, излъчвам го в интернет по-скоро. Няма си на интернет. Аз исках да звънна на Мира да кажа, че съм тук вече. Може да й кажеш просто да влезе в YouTube. Айде, cheers. С мипсама на мен ми свърши почти бюрата. Я ще се гатвам. Айде. Там горе. Подавай. Моя ти свърши. Горе продават на Колко струва? 2 евро. 2 евро. Да. Ехе. 3 евро. Що не взе един стек? Сега някой мога да направи една.